И здравейте, ютубъри, аз съм TAF и това е представянето. Така, в моя канал ще срещате много различни поредици, много различни игри. Много главните ще са Minecraft, Smite, Team Fortress 2, Counter-Strike Global Offensive, League of Legends и FIFA 12. Също така ще има клипове на Matasa, на Multi-Dev Auto. Реших да снимам в YouTube, защото тук имам повече възможности за развитие. По-забавно е, имам повече приятели. Мога да стана партнершип и да изкарвам някакви пари. Все пак не го правим за парите, правим го за веселието и да радваме вас, феновете, които ни гледат. Ще ви помоля да дадете палец нагоре, да коментирате и да се абонирате за моя канал. В този канал ще видите също така Dual Survivor с моя братовчет Metalbox, на който линка към канала му ще е долу в описанието. Също така очаквайте съвсем скоро Team Fortress 2 да стартира. Само да кажа, развитието на Minecraft ще започне на нов World без команди и така нататък. Добре, това беше всичко от мен и до скоро!